На 11 март тази година, уважаеми зрители, Световната здравна организация официално обяви разпространяващата се в много държави в света зараза с COVID-19 за пандемия. Правителствата на много държави в света, сред които и това на България, предприеха спешни мерки за намаляване на разпространението на вируса. След като в България бяха доказани случаи на болни от коронавирус, правителството обяви извънредно положение и наложи мерки за самоизолация на гражданите в домовете им, които не се знаят до кога във времето ще продължат. Дай Боже, по-скоро да преминат. И докато изолацията е необходима, за да се снижи кривата на заболеваемостта от коронавирус и да се опази физическото здраве на възможно най-голям брой граждани, психичното ни здраве остава на заден план. А то е също толкова важно, колкото и физическото. И в никакъв случай не бива да бъде подценявано. Именно поради тази причина решихме заедно с психотерапевта Добринка Тотева-Горанова да възобновим рубриката Съвети от психолога в ефира на телевизия Черно море. Госпожа Горанова е вече на пряката ни телефонна линия. Добро утро, госпожо Горанова. Радвам се да ви чуя, макар и по телефона. Как сте и как работите в момента? Ами, благодаря, добре съм, но на този етап работя онлайн, защото така съм решила, че трябва да направя всичко възможно да предпазя моите клиенти и себе си и семейството си, разбира се. Тази моя работа ми дава възможност да работя онлайн, така че си работя от къщи и слава Богу, се чувстваме добре и здрави. Да, това е най-важното. В условията на социална изолация много хора, които вече страдат от някакви психични проблеми, могат да изпитат влошаване на симптомите. При други пък липсата на социален контакт може да доведе до отключването на такива. Като цяло, вашите наблюдения, какви са? Увеличиха ли се случаите на психични разстройства през последните седмици у нас, особено откакто беше обявено извънредното положение? Да. Сега това, което ми прави впечатление от контактите, които имам с хората, е, че нивото на тревожност в хората доста се е завишило. Хора, които са примерно с някакви по-стари проблеми, да речем паническо разстройство или депресивни състояния, това са неща, които в момента са като една, как да кажа, една плоскост, на която всеки един човек може да стъпи и да влуши. Но има и други хора, които са били в така добро, те да се каже, психическо здраве и в един момент изолацията, която се налага на човека, плюс това, че постоянно сме облъчвани с негативна такава информация от всякъде, води до едно напрежение, и така, което е изнесено напред във времето. Сега ние хората сме социални същества. Това затваряне в къщи влияе много зле на психиката ни. Ние имаме нужда от човешки контакт, който в момента ни е отнет. Нали, идеята е запазване на физическото ни здраве. Нали, когато се стигне до такава кризисна ситуация, това е първото, което се прави, да се запази физическото здраве. Но социалните контакти на хората, когато се ограничат, ние изпадаме в състояние на една такава тревожност, защото ние нямаме с кого да споделим чувствата и емоциите, притесненията си, които в момента изпитваме. Ако сме с семейството си вкъщи, това е доста по-добре, защото все-таки има хора, с които ние контактуваме. Но има доста хора, които са самотни. Има хора, които живеят отдалечено, примерно, от близките си, и сега и с тези блокади там на града, да, които се правят, нямат възможност да се виждат по-често с тях. Нямат възможност, да речеме, децата да отидат до родителите си по селата, които са сами. Това създава наистина едно напрежение, една депресивност в хората. Сега това, което на мен ми прави впечатление, в началото като че ли хората се паникьосаха от това, което се случва. И мина време, в което започнаха да разсъждават и по-рационално. Тоест да вземат някакви решения малко по-така без емоция, а рационално. Какво правя? В началото, докато се ориентираме в обстановката, като че ли емоцията ни люшкаше от едната до другата крайност, а в момента вече имаме и рационални някакви решения на това как да се справя аз с ситуацията, в която съм попаднала. В
този случай, ето казахме за стреса, казахме за това паникьосане на хората, което беше в началото, наистина се наблюдаваше доста засилено, но не спомага ли в кавички това и понякога прекалено много големия поток от информация, който ни залива за въпросния коронавирус, за пандемията, постоянно в социални мрежи, в медии, абсолютно навсякъде? Да. Сега, това е абсолютно така и аз примерно за себе си съм си ограничила информацията само сутрин да гледам брифинга и оттам нататък нищо не ме интересува и не позволявам като че ли до мен да стига повече информация. Другото, което е хората, тези, които имат повече свободно време, те са постоянно и търсят информация в интернет, но не винаги информацията, която достига до тях е достатъчно надежна. Вие много добре знаете, че винаги има възможност да се получи така и някаква злонамерена новина. Да. Трябва много добре наистина да подбираме медиите, на които имаме доверие, които наистина да ни осведомяват реално как стоят нещата. Другото, което ми прави впечатление, много често, нали, ние гледаме какво е станало в съседните държави, какво е станало в Англия, какво е станало в Франция. Ами да, да, ама всъщност, ако трябва да бъда честна, мен толкова много не ме интересува какво става там. Мен като човек точно ме интересува какво става тук сега за мен. Има хора, които се интересуват от това какво става в другите държави. Това са, нали, лекарите, това са хора, които трябва да сверяват своята си информация за това как да помагат на нас. Но това колко човека там, примерно, са починали, ама каква е ситуацията там, това е нещо, което излишно мен ме натоварва с отрицателна енергия, ако щете. Аз нямам нужда от това. Аз имам нужда да знам тук на място за мен какво се прави, какво моето правителство, какво нашите лекари ми предлагат, така че да се измъкнем ние от тая ситуация. А те са хората, които трябва да се интересуват как точно това да се случи. Те са хората, които имат нужда от информация от колеги отстрани и да се сверяват часовника. Наистина е изключително важно това, което казвате. Между другото, как можем да овладеем страха в едни такива моменти, тъй като все още за този вирус знаем, няма нито ваксина, нито така лекарство, за което специфични лекарства, които, нали, могат да помогнат в случая. Все още някакси сме увити в неизвестното и това предизвиква страх у хората. Как този страх може да бъде овладян, госпожо Горанова? Така, сега има разлика между страх и тревожност. Да. Ние сме така устроени, човешките същества, да реагираме на импулси, които са, най-простичко ще го кажа, отивам в гората, срещам мечка, в моето тяло се изсипва едно количество адреналин, това е страха, който е от това, което ще ми се случи. Изсипва се известно количество адреналин и аз съм готова съответно да направя реакция, да избягам или ступор. Колко пъти обаче в нашия живот може да се случи това, да имаме реална опасност, при която ние да отделим толкова количество адреналин, с което, нали, да трябва да се справим в ситуацията. Много рядко. Ние сме програмирани като човешки същества за това. Само че в живота, който водим ни, в ситуацията, която е към момента, ние имаме едно такова постоянно поддържане на състояние на напрежение. Тоест отстрани постоянно получаваме по едни такива импулси, нещо се случва, нещо става. И ние поддържаме едно такова високо ниво на стрес нон-стоп, което е изнесено в бъдещето. Тоест, в нашата глава се случва мисленето. Ами ако? Тоест, аз не съм болна в момента. Аз реалната ситуация с мечката и гората я нямам. Аз обаче поддържам едно мислене. Ами ако се разболея? Ами ако ми се случи нещо това? Тоест, аз съм изнесена напред в бъдещето и по този начин в моето тяло постоянно се отделят той адреналин и едно такова ниво на високо напрежение се поддържа. Трябва много добре да отсяваме ситуацията, кога е страх и кога поддържам у себе си реално напрежение, което е изнесено напред. Това напрежение, което е изнесено напред, всъщност това се случва с хората в момента. И те страдат от това. Те не страдат реално от страха, защото той страха все още, да, има я ситуацията, но конкретно за мене няма.
Другото, което е, добре, ами ако, когато сме изнесени там напред, това, което трябва да направим е да се върнем тук и сега. Добре, какво зависи от мен? Докъде е моя контрол в тази ситуация? И оттам нататъка, докъде мога да делегирам доверие на следващия човек, който може да поеме този контрол. Т.е. примерно на лекара, към който мога да се обърна. Така че добре е да направим тая разлика докъде съм аз и откъде нататък вече аз нямам контрол над ситуацията. Да. Това, което мога да направя аз, нека да го направя. Да, всъщност то самото чувство за така липса на контрол над ситуацията може да спомогне, ето казахте, за тези тревожни моменти. Дори така да смятаме себе си за психично здрав индивид, как да обърнем повече внимание и да положим грижи за психиката си в условията на тази социална изолация, в която са повечето хора в момента? Да. Сега това, което примерно забелязваме, хората започват да нарушават режима си, дневния си режим, който водят. Да речем, много често ми казват хората, ми аз ставам някъде към 10-10:30, че и по-късно. То за какво ли да стана? Нали, аз съм си вкъщи. Нямам и какво да правя, нали, като стана. Това е нещо, което може само да ни повлече към по спиралата надолу. Тоест, когато ние сме вкъщи, трябва да не си сменяме режима на дейност. Да речем, ако ставам сутринта към 7, това означава, че аз към 7 трябва да съм станала. Аз имам някакъв ритуал, да речем, пиене на кафе. След което трябва да направя някакво физическо упражнение за мен. Задължително раздвижване някакво. Има толкова в момента в интернет са пуснати толкова много възможности, с които ние можем да онлайн да правим някакви гимнастики, някакво раздвижване, т.е. физическо натоварване. Оттам нататък аз трябва да знам какво ще правя през деня. Хубаво е да организирам нещата така, че да правя и нещо полезно за себе си. Не само да обгрижвам дома или да правя ежедневните неща, които изискват едно домакинство, а да знам, че правя и нещо полезно за себе си. Примерно скоро имах една клиентка, с която се чух. Тя се е записала и в този момент предлагат много онлайн курсове, които хората могат да изкарат. Да направя още нещо за себе си, което примерно в друг момент не съм имала времето и възможността да го направя. Сега да го направя. Да остана с усещането, че правя нещо полезно, а не нещо, което ми то така или иначе аз трябва да го направя. Да се фокусирам върху това да направя нещо полезно. Много добре, между другото, действа това да слушам музика. Всеки има някаква музика, която му действа добре. Ами хора, направете го. Пуснете си малко музика вкъщи. Прочетете някоя книга, която до сега не сте имали възможност да четете. Обърнете си внимание на самите себе си. Това ми прави впечатление, че е време, в което хората наистина се обръщат навътре към себе си и имат възможност да останат, така да се каже, насаме със себе си. За някой това е много плашещо, за други обаче е много ползотворно. Със сигурност. Така че, да, добре е да поработим малко и в този аспект, да видим всъщност къде съм, какво мога да направя от тук нататък, да помисля каква цел мога да си поставя, излезем от това положение, защото аз трябва да имам някаква цел, към която да се движа, а не просто да ми минава деня, да идва следващия и отново да минава. Трябва да имам някаква ясно поставена цел. Добре, това положение свършва. Какво правя аз после? И всичко да е свързано с действие. Какво правя? Какво трябва да направя? За сигурност това са изключително важни неща. Госпожо Горанова, нека сега да така с някои думи да наблежим и основните проблеми и предизвикателства пред нашата психика в подобен момент, за да можем, разбира се, да им обърнем и внимание в следващите издания на съвети от психолога, тъй като това ще бъде темата, така, която ще следим. Да, това е как да успяваме да овладяваме напрежението, така че да не стигнем да речем до паника. Да. При хора, които никога не са имали паническо разстройство, нали, които те първа ще зародят това. Как да успяваме да овладяваме, примерно, емоцията, така че да не стигаме до депресивни състояния. Това са много важни неща и има техники, има начини, чрез които да си помогнем сами. В интерес на истината, аз сама със себе си направих един експеримент, който докато бях такава вкъщи, имаше един момент, в който се почувствах леко така с раздразнено гърло. И си казвам, дай сега, те наводня това, на наш език казано.
ще го пресиля, ще сложа повече емоция, да видя как ще се усетя. Ами повярвайте ми, в един момент започнах и аз сама да се вярвам, че аха, това нещо ми слиза към белия дроб. Тоест, има неща, които можем да направим така, че да ги стопираме още в самото начало и да не си позволяваме да влизаме така под действие на емоцията. Мога да кажа някои такива техники, мога да кажа какво да направят хората, ако усетят такива симптоми и да овладяват своето емоционално състояние ползотворно. Със сигурност това ще бъдат изключително важни съвети и така за следващите издания на съвети от психолога ще засягаме наистина тези важни теми, защото точно в един такъв момент за хората това е важно. Не ми се иска само да ви питам нещо друго, тъй като прави ми впечатление, лично и на мене, предполагам на други хора им прави впечатление, сега в този момент, в който повечето хора си стоят вкъщи, ето казахме за информацията, която ни залива постоянно негативна. Как си обяснявате факта, че има хора, които постоянно търсят тези негативни новини? Сами ги търсят, за да се паникьосат, може би. Как си обяснявате това чувство на необходимост, може би да се паникьосам или не знам, аз не мога да си го обясня също. Защото забелязваме много такива хора. Да, да. Това е свързано с контрола. Да. Аз да знам какво лошо може да се случи, за да мога евентуално да взема някаква мярка преди това, да изконтролирам ситуацията, ама всъщност тук контрол няма. Контрола не е в нашите ръце. Затова хората търсят негативното, за да могат едва ли не да са подготвени за ситуацията. Но те отново поддържат това ниво на напрежение в себе си и отново са в ситуацията ами ако и това се случи при мен. Когато се натрупат много ами ако, това са като на принципа на снежната топка емоции, тогава вече можем да изтървем нещата наистина извън контрол. Да. Госпожо Горанова, аз ви благодаря изключително много за това включване, за ценните съвети. Желая ви успех, най-вече здраве и ще се чуем отново следващия петък. Така отново, за да засегнем тези важни теми. А до тогава само да кажем да, как и къде могат да ви намерят хората, също да кажем. Важно. Ами да, аз имам Фейсбук страница, така че на Фейсбук страницата ми Добринка Тотева могат да ме намерят. Могат да ме намерят на телефона, ако някой има нужда просто да поговори с някой. Телефона е 0883-501-900. Могат да ме намерят имейла dobitoteva@abv. Така че който има нужда, може да се обърне. Даже в моята страница съм пуснала и различни групи, които са онлайн, които са безплатни за хората, да мога да бъда полезна по някакъв начин точно в този труден момент на хората, които имат нужда от такава психологична подкрепа. Благодаря ви, госпожо Горанова. Ще се чуем следващия петък. Всичко добро желая и здраве на всички. Здраве и на вас също. Да сме здрави, най-важното. Благодарим наистина на госпожа Горанова. Кои са полезните стъпки, които на всеки от нас може да предприеме вкъщи, за да се чувства добре и да компенсира емоционалните дефицити, причинени от наложената карантина, ще разбираме всеки петък. А вие, драги зрители, можете да задавате въпроси в пряк контакт с госпожа Горанова, както на нашите телефони и на имейл адресът ни, както и, разбира се, на контактите, които тя ви каза току-що. Разбира се, защото в едни такива моменти, да, казваме, не трябва да се подаваме на паниката, на стреса, на тези негативни емоции. При някои хора се получава по-лесно, по-лесно успяват да овладеят тези емоции, други обаче не толкова лесно и точно тези хора имат нужда от една такава подкрепа, така че ние също ще опитаме и чрез рубриката Съвети от психолога да окажем тази подкрепа, така че също вие можете да задавате вашите въпроси, неща, които ви интересуват или питайки нас и ние ще зададем вашите въпроси или директно към госпожа Горанова.